Ето, минахме и тавана. Имаше на 4-5 места пръсти. Тавана също е минат. Ето там отзаде бяха пръстите. Аз за всеки случай минах целият таван, да съм сигурен, че е чист. Еми, това е. РТС Врат центре. Другата кола и тя чака. Другия Форд. На конвейер съм ги подкарал тук. Я само да видя нещо. Плафона дали е чист. Да, чист е. Да, този плафон съм го забравил. Оня го минах задния. Тая бялата му кавичка много бързо става черна. Еми, това е, там бяха пръстите отзад. Отстраниха са. Това е РТС Врат центре.